Добро утро! Прекрасен ден ви желая! Днес ми е последният ден, в който отивам на работа. Температурата в момента е около 10 градуса. 6:30 е. Трябва да запаля буса. И ще ви кажа защо ми е последният ден. Последен ден, защото тази нощ пътуваме за България. Много се радвам. Ще ви покажа малко от пътя. Трябва да пропътувам 80 км да отида на работа. Колко бързо. Няма 10 минути. Ще показва слънцето. И пътувам първо ще отида до графията, до офисите на фирмата. Оттам трябва да взема тук е едно поделение. Ще спра камерата, защото е забранено да се снима. След малко. От нашите офиси на фирмата трябва да взема едни кашони с осветителни тела и там ще ги оставя после в колата на колегата, защото той от утре ще ходи да ги монтира на летището на Пафос. А пък аз вече утре, както казахме, утре сутринта ще съм в България. Още в 1 часа през нощта. Всичко мине добре с самолетния полет. Тук минава малко по-напряко. Продължавам. Пътя е около 9 км на края на града. Ето това е Ларнака. Една тяхна забележителност. Този мост някога е построен, за да се докарва вода в града. Горе от близката планина. Някои хората това са направили. На България ни чака много приятни моменти. 2 седмици. Ще бъде на Великден, празника. И съответно ще подготвим материалите. Ще накупим и някои неща за баните и тоалетните. Са готови после август месец, като се прибера, за да оправим нещата, да продължа с изграждането, за да не си губя времето да ходя допълнително да купувам и най-вече да избирам. Изборът е важен. Цветове на плочки, на стени. Така. Тук всяка сутрин намаляваме, защото понякога има полиция.
И ето тук, преди този светофар ще свия наляво. И това са ни тук нашите графия на фирмата. Ще гъча нещата. Ние продължаваме днес до училището, техническото училище. То се води колеж, предполагам университет, нещо такова. Не тук е склона. И пътуваме надолу. Училището се пада в Стария град и се започва с горкото, то не може да ходи. И тук улиците са еднопосочни, тясни, много трудно се намира къде можеш да паркираш. Обикновено няма как, трябва да се плати паркинг. Условието е горе-долу евро на час. Но искаш не искаш, трябва да платиш 3 евро за 3 часа. Първоначална вноска. Първоначално плащане. И тук има рисунки по сградите. Тук трябва да свиеме надясно. Няма къде да паркираме отвън. Влизаме в паркинга, защото е тук отпред е училището. Така, на първия паркинг нямахме късмет, защото се оказа, че е частен. Трябваше с карта да се влиза, но намерихме тук по-наблизо още един, който все още има свободни места. И да видим цената. Да, тя се вижда от сега, написано далеч. Писано е 3 евро 2 часа. Ще вземем нещата, ще повървим малко пеша до училището. И ето отиваме към нашата сграда. Тук се намираме в старата част на града. Има много стари и съответно нови, които се строят. Ето тази сграда има проблем с терасата. Тук в една от тези сгради стари, това е офиса, излъчването на едно радио. Пише стерео канали. И ето тук ще работим днес. Ето Cyprus University of Technology. Още никой не е дошъл да отключи, така че ще си оставим тук инструментите. Ще изчакаме. Аз пак искам да видя тази сграда. Ето тук и тази къща се реставрира.
Ето го паркинга, на който не можахме да влезем. Тук работят здраво. Да, тук съм го видял. Ето и тук има Viva.com. Така, ето е тази сграда, която сигурно ще я реставрират нея. И на нея пише, че е отстроена 1887 година. Захващаме се за работа. Трябва да сменим кой е централният автомат, който при теста се оказа, че не пада в обръченото време. И тук, който са предпазителите автоматичните за различните табла в сградата. И при теста от енергото се установи, че този отгоре не пада, дори той не изключва. Ето при тест, тук това не пада, ми пада с някакво закъснение. Айде, трябва да му помогнеш, за да се изключи. Да, въобще не пада. Ето, както да кажем, другия отдолу. Ето, изключи. Пожарното известяване изключихме. Но няма нищо. Чак сега падна, но трябва да се смени. Ето, не пада. Отидем да изключиме. Сгасихме тук. Сега го развием, го сменим. И ето на това място трябва да измериме, да поставим новия и да точно. И ето така приключи работния ми ден. Живи и здрави, утре сутринта рано, 1:30-2 ще бъдем на българска земя. След това ще починем малко и ще започваме да действаме по задачи. Чао за сега, до скоро. Следващите видеа ще бъдат от България, от къщата, където ще продължим.